Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани. Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 25 януари. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Община Пловдив участва в един от най-големите туристически формати в световен мащаб – международното туристическо изложение Fytur 2024, което се провежда в град Мадрид, Испания в периода от 24 до 28 януари. То бе открито вчера от испанския крал Филипе. Сред официалните гости на церемонията беше министърът на туризма на България Зарица Динкова. Fytur 2024 е първият световен форум за календарната година, който събира на едно място професионалисти и широка публика, предоставяйки възможност на заинтересованите страни от сектора да обсъдят както резултатите от изминалата година, така и ключовите приоритетни области за предстоящата. По данни на Националния статистически институт, натрупаната инфлация за 2023 година е в размер на 4,7%. Поради продължаващото нарастване на разходите за труд и доставка на стоки и услуги на основание на общите условия на Viva.com от феврари 2024 година, месечният абонамент на част от основните и допълнителните услуги ще бъде увеличен с натрупаната за 2023 година инфлация 4,7%. Промяната ще бъде отразена в месечните фактури, издадени през феврари 2024. Повече информация ще откриете на viva.com.bg/индекс. Днес, 25 януари, в Окръжна прокуратура Пловдив е постъпило уведомление за това, че преди 5 дни градския съд в Карлово, в кралство Дания, е допуснал предаването на Рангел Бизюрев на 30 години на българските власти. Постановеното решение не е окончателно и е било обжалвано пред по-висшата инстанция на съда. Българските власти ще бъдат уведомени за окончателното решение на по-висшия съд. Бизюрев е обявен за международно издирване въз основа на издадена европейска заповед за арест от Окръжна прокуратура Пловдив, където той е привлечен като обвиняем за извършено умишлено убийство в село Цалапица, област Пловдив. Окръжна прокуратура Пловдив привлече към наказателна отговорност 4 лица за извършени от тях престъпления, свързани с участие в въоръжена организирана престъпна група, създадена с корисна цел и цел да извърши съгласувано в страната и чужбина изнудвания и принуди на различни граждани. Спрямо ръководителя на организираната престъпна група ВП на 49 години са повдигнати 5 обвинения за изнудвания и принуда, извършени в периода от септември до ноември 2023 на територията на град Пловдив и град Димитровград. За тези деяния най-тежкото предвидено наказание е лишаване от свобода от 5 до 15 години, глоба и конфискация на 1/2 от имуществото. Спрямо другите двама участници от групата, единият от които е служител на МВР в град Пловдив, са повдигнати също обвинения за изнудвания и принуда. Спрямо четвъртия участник в организираната престъпна група, който също е служител на МВР в град Пловдив, са повдигнати обвинения само за изнудвания. По делото е установено, че обвиняемите са изнудвали двама граждани, от които посредством сила и заплаха са отнели обща сума от 35 000 лева. Те са принудили с сила и заплаха и лице от фенската маса на футболен клуб от град Пловдив свободно да изразява мнението си по въпроси за футболната политика на този клуб. Районна прокуратура Пловдив привлече като обвиняем ЦП на 29 години за това, че на 14.1.2024 година в град Пловдив е причинил средна телесна повреда на 24-годишната ВК, като деянието е извършено в условията на домашно насилие. По делото е установено, че нагоре посочената дата ЦП е нанесъл побой на 24-годишната пострадала жена, с която живеели на семейни начала и имали малолетно дете. Тя е била настанена за лечение в болница, като и предстои дълго възстановяване. Служителите на реда в Раковски разкриха автори на серия кражби. Задържаните са две момчета на 19 и непълнолетен с регистрации в полицията. В дирите им криминалистите влезли след активно разследване по няколко сигнала през последните дни. Според предварителната информация, посегателствата били извършени от края на декември миналата година, като част от тях с взлом. Ударите си младежите направили в специализиран селскостопански магазин, павилион за храна и напитки в района на Стоково, от тържище на 3 части и на 3 частни адреса. Задигнали се
дребни парични суми и различни вещи, сред които два телевизора, перални, електрически, строителни инструменти и други. Един от най-добрите ни разузнавачи, отдавна пенсионер, е успял да се промъкне тази нощ в американското посолство. Той се е добрал до входящия дневник, в който е заведено лично писмо от президента на Съединените щати до колектива на посолството. В него Байдън дава висока оценка на операция Моча в София, но изразява недоволство от подготовката на операцията в Пловдив за демонтирането на Альоша. От посолството са отговорили с обяснение, че пловдивчани в мнозинството си са руски агенти. На завършилото държавно първенство по спортна стрелба на пневматично оръжие в град София, стрелците от АСК Тракия се завърнаха с 20 медала, от които 8 златни, 8 сребърни и 4 бронзови и нов държавен рекорд. При жените в стрелбата с пушка Таня Ризова завоюва златния медал с резултат 627,7 точки, а при мъжете Антон Ризов спечели шампионската титла с резултат 249,3 точки, следван от съотборника си Георги Канев с резултат 248,8 точки. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така, завърши емисията ни. Можете да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.